Аплодисменти за Божидар Бацов. Здравейте! Когато разбрах, че точно мен са ме служили следобедната пауза, първо си казах, организаторите сигурно ме мразят, понеже никой няма да дойде на прекрасната ми лекция. Но после се замислих, че не е прекрасна и реших, че сигурно ме обичат. Та, моето име е Божидар. Повечето хора не ми знаят името, но ако са чували нещо за мен, са виждали моя интернет хендъл. И някога поне бях програмист. Последните години основно ми плащат, за да пиша имейли и Slack съобщения. Но тарифирам добре, така че не се оплаквам. Та, за какво ще си говорим днес? Как да се научим да програмираме за 21 дни? Знам, че заглавието, което беше обявено, беше друго, но докато си седях в къщи, ми дойдоха по-ефективни начини да обясня процеса. Ще го визуализирам. Първите 10 дни. Научете за променливи, константи, масиви, низове, изрази, твърдения, функции. Следващите 10 дни. Научете за потока на изпълнение на една програма, основи на обектно-ориентираното програмиране, алабала. Следващите повече дни. Пропуснах ли нещо? Фак. Много съм разсеян. От ден 22 до ден 697 програмирате ударно за кеф. Забавлявате се в процеса, но не забравяйте да се учите от грешките си. Много важно. Ден 698 до ден 3648 общувате с други програмисти, работите по проекти с тях, учите се от тях. Много забавно и полезно. След това става интересно. Ден 3649 до ден 7781 научете висша теоретична физика и формулирайте консистентна теория на квантовата гравитация. Това е относително сложно, тъй като никой до сега не го е направил. Продължаваме. Ден 7782 до ден 14611 научете биохимия, молекулярна биология, генетика и все други полезни свързани неща. Стигаме до най-важния ден. Ден 14611, където използвате познанията си по биология, генетика и тем подобни, за да направите еликсир на младостта. В същия ден използвате останалите си физични познания, за да направите машина на времето, с която да се върнете в ден 21. Убивате младото си аз, вземате място му и вие знаете да програмирате за точно 21 дни. Поне така изглежда. Абсолютно съм сигурен, че още не е открит по-прост начин да се научим да програмираме за 21 дни. И затова, тъй като не е съвсем прост, се върнем към официалната тема, как да го направим за 10 години. В митичния свят на програмирането се носи легенда, че ако можеш да ползваш Emacs на високо ниво, всичко друго ти идва от ръки. Затова един вариант е да инвестирате 9 години, за да научите всичко за Emacs и последната година за всичко останало. Знам, че това звучи средно скандално, макар че е вярно, и затова ще продължа с нещо по-сериозно. Аз самия не знам как да се научим за 10 години, но за 10 плюс години смея да твърдя, че имам някаква идея. Отново в графата сериозни размисли. Предполагам, че някои от вас си дават сметка, че заглавието на моята презентация е вдъхновено от една презентация от едно есе на известния програмист и мислител Питър Норвик. Есето е невероятно, Питър е много по-добър писател от мен, няма да го преразказвам. Надявам се, че някои от вас ще си го прочитат. Общо взето, основното нещо в това есе е дългия път, който един човек, един програмист трябва да извърви от чирак през калфа до майстор, така, използвайки българската терминология. Има много причини човек да иска да бъде майстор, най-вече да бъде възпят от народа в песни като «Майстор най-голям си ти, пишеш чудни сервиси и на руби, и на си, радва чевските очи, коденето ти спори». Влажни бляскави очи гледат как въртиш и Макса, най-добър си в занаята. Та, али? Трябва и нещо смислено да кажа, няма как. Та съм забелязал, че много хора се запъват на една от първите стъпки, я на чирак, я на калфа и си седят много време там. Аз също съм имал проблеми през кариерата си и знам какво горе-долу ни спира, какво ни блокира. И си мисля, че ако ви поразкажа малко
от моя опит, моето приключение в света на програмирането, може би на някой от вас кариерата им ще се развие една идея по-добре от моята. Але аз не смея да твърдя, че съм майстор-програмист, но някои хора го твърдят, затова вервайте ми. Та, моята история в програмирането започва в далечното лето Господне 1997 в китния град Павликени, Велико Търновско. Това е типичният пейзаж в Павликени. Моята леля е от Павликени, моите първи братовчеди, част от тях живеят в Павликени и леля тъкмо беше купила на кака и батко супер модерен компютър, може би беше Pentium 2 нещо си или Pentium 1, а беше много по-модерен от правеците, които бях виждал. Отидох един път на гости на леля и братовчедите и бате Стевчо играеше невероятната игра Age of Empires. Аз седях е така като зомбиран и си викам, това е най-якото нещо ever. Целта в живота ми трябва да играя Age of Empires. Мога да влеза в големи детайли, но тъй като няма много време и си помислите, че съм екстра луд, няма да влизам в големи детайли. Просто ще ви кажа, че тогава компютрите бяха скъпи, моите родители строги и беше трудно да ги убедя да дадат много пари за една скъпа играчка. Но дори и млад, аз бях коварен и брилянтен и имах следния план. Записвам информатика в природо-математическата гимназия Васил Друме в Велико Търново и вече имам така правилно и имам някакво основание да поискам играчка за $1000. Какво стана с Age of Empires? Няма да ви разказвам, само ще спомена, че никой никога не ме победи в соул шампионата в Велико Търново и геймърите се разплакваха, когато влизах в разни клубове. Но на страна от Age of Empires, поради естеството на профил в моята гимназия, трябваше да уча и неща като приложено програмиране с Turbo Pascal. Неща, които по това време намирах за безкрайно скучни. И още си мислех, че трябва да си супер-супер смотан тип да се занимаваш с това. Щом аз съм си го мислил, бях доста смотан, правете сметка колко съм обичал програмирането. По това време единствените неща, които ми се четяха, бяха списания като PC Mania, за да знам какви игри трябва да си купя. И вестник компютри, за да знам какъв хардуер трябва да си купя, за да мога да играя игрите, които трябва да си купя. Като цяло бях абсолютно убеден, че не знам почти нищо за програмирането. Ако живота ми беше една ролева игра, аз бях някъде около трети левел Death Knight в края на гимназията, трети от 100, демек много зле. Казано на търновски, бях си плафон и половина и имам материал визуален, с който да го илюстрирам. Погледнете го тоя, човек ли е да го наречеш? Ето как програмира Turbo Pascal, мисля, че е Protus. Но това, което така ме спасяваше, да не се чувствам супер зле, беше, че всички така програмирахме в моя клас. Това е типичен част по информатика, това не е шега. Ако не играехме StarCraft, играехме Delta Force, Barrett White беше много омразно оръжие. Та, какво научих в гимназията? Слабата учебна програма може да откаже всеки от всичко, дори хора, които изглеждат природно предразположени да успеят в някаква сфера. Предполагам, че учебната програма в гимназията не се е променила много. Предполагам, че учениците и сега имат този проблем. Поне сега учениците имат някаква алтернатива спрямо това, което имахме ние на времето. Все пак бях в гимназията доста отдавна. Имат невероятни ресурси като Khan Academy, като Coursera, като EdX. Ако сега някой от вас попадне я в гимназия, я в български университет, където нека не се лъжем, програмата не е много по-добра, и иска да учи, горещо ви съветвам да инвестирате времето си, изучавайки материали от такива ресурси, вместо да се мъчите с учебниците на Магдалина Тодорова. 2003 година аз завърших гимназията и като повечето 18 годишни хора се очакваше от мен да вземам съдбоносни решения за моя живот, понеже 18 годишните хора знаят точно какво искат да направят с живота си. Аз, разбира се, имах много ясна идея, никаква. И една вечер, средно пиян, в легендарна кръчма в Велико Търново, City Pub, седях и се чудих международни икономически отношения в УНСС, или компютърни системи и технологии в МЕИ-то, ези МЕИ, Тора УНСС, епа, за добро или за лошо, ези беше. И нека съм честен, за лошо беше.
Първите няколко месеца в университета, всяка вечер си повтарях три думи. Fuck my life. Бях много нещастен, пиех много, но все пак не се отказвам лесно. Реших, че ще уча програмиране, И как човек учи програмиране, когато няма кой да го научи на програмиране? Самонаучаваш се, като си купуваш практически самоучители. Купих си един, купих си два, купих си и нещо, което не беше практически самоучител, но изглеждаше полезно, понеже всички разправяха, че алгоритмите и структурите от данни били полезни работи. От дистанцията на времето това бяха грешки, ама тогава толкова ми беше акъла, но отдадох всичко от себе си първата година в университета, понаучих нещо и лятото на 2004 година, измъчван от тежка студентска немотия, дневен бюджет 2 лева, колкото за обяд и вечеря в стол номер 4, събота и неделя, стол номер 4 не работи, филийка с лютеница, ако е четвъртата неделя от месеца, лютеница и сиренце. Живота ми беше тежък. Или трябваше да умра от глад, или трябваше да се помиря с моите родители, или трябваше да си намеря работа. Варианта с родителите не беше на дневен ред. Обмислях умирането от глад, тъй като тъкмо си бях купил компютър с последните ми пари, имах много игри за игране. Но в крайна сметка реших, че може би трябва да живея и тръгна да си търся работа. Търсих си работа като програмист, оказа, че не съм квалифициран за никаква форма на програмист. Реших, че си намеря работа в сфера близо до програмирането и работата като technical support, техническа поддръжка, ми се стори нещо, което мога да свърша. Отидох няколко интервюта за работа. Оказа се, че и това май не мога да го свърша. И аз си спомням как във фирмата на Мариан ми казаха, че съм абсолютен идиот и нищо не разбирам. Шанс. В крайна сметка, добри хора повярваха в мен и ми дадоха шанс. И така започнах първата си работа в един интернет сервис провайдър 2004 година. Там научих много неща. Първо научих, че е супер важно в каква среда попаднеш, на какви хора попаднеш. Там има голям късмет. Екипа беше супер надъхан, програмистите имаха желание да ме понаучат на каквото трябва, за да мога след известно време от поддръжка да стана програмист и аз, да стана човек. Бяха много енергични хора, много позитивни, много си обичаха работата. Те ми казаха, нали, не чети книги като тези, забележете, тогава Java 2 не беше актуалната версия на Java, но тази книга е преиздавана в България 10 пъти, или тази. Те сложиха в ръцете ми книги като тази и тази, които са брилянтни. Те ме научиха, че Windows не била единствената операционна система, нещо, което по това време аз не знаех. Те ми показаха, че системното програмиране под Unix било забавно, понеже, повярвайте, системното програмиране под Windows WinAPI не е много забавно. Те ме научиха, че FreeBSD е най-великата операционна система и лепяха по стените на офиса артворк като този и този. По някаква причина те мразиха Linux повече от Windows. Подозирам, че защото под Windows поне можеха да играят игри. Беше много интересно, тъй като имаш толкова много нови неща, те бяха толкова запалени, че техният ентусиазъм ентусиазира мен. Там научих, че тунинговането на операционната система е нещо супер забавно и впоследствие загубих години от живота си, занимайки се с това. В частност, доставяше ми огромно удоволствие да компилирам кърнеле. Когато за първи път си прекомпилирах кърнела, за да ми тръгне LAN картата, бях толкова щастлив. И веднага след това трябваше да го прекомпилирам втори път, понеже се оказа, че и саунд картата ми не работи. Но чувствах се като някакъв бог, понеже като Windows потребител през ум не ми минаваше, че някога ще се докосна до ниското ниво, до сърцето на операционната система. Толкова бях изтрещял по това време, че като излизах на срещи с разни руси, синелки, мацки, аз им обяснявах как FreeBSD е най-якото нещо. Хобито ми в живота е да прекомпилирам кърнели. Аз съм голям пич и тия мацки са големи късметлийки да ме познават. Както и казах, не бях адекватен на много нива. И на много нива продължавам да не съм адекватен. В тази компания научих, че Vim е странен, но интересен текстов редактор и да. Това е моята срамна тайна, от която не ме е срам, но не винаги съм бил имах с потребител. В тая фирма се научих, че ако нещо те кефи, ако
искаш да се научиш да се развиеш, не трябва да се ограничаваш от работното време. Дори и когато си младши програмист, стажант или така нататък и се очаква работата ти е да се учиш. Покрай Unix аз научих, че less is more, обаче когато става дума за учене, винаги more is more. По това време си бях накупил всяка книга, която техническият директор на тогашната компания ми беше препоръчал. Всяка вечер прекомпилирах, тунинговах, четях, програмирах. Чувствах за първи път в живота си, че може да стане програмист от мен. Може би. Научих и други неща, че поддръжката е супер неблагодарна работа, че клиентите в България са пълни идиоти и че това е много трудно да го работиш, ако не пиеш много. Научих и, че не трябва да ходиш пиян на работа и да разправиш неща на шефа ти, които не би казал трезвен, защото за това те уволняват дисциплинарно. Но, в крайна сметка, аз си тръгнах от тази компания много-много напред, въпреки че финалните ни емоции там не бяха съвсем приятелски. 2005 година вече бях сигурен, че ставам за програмист и твърдо щях да си намеря работа като програмист. Намерих си работа като програмист и то като системен програмист, т.е. нещата, които ми бяха хоби, се превърнаха нещата, с които си вадих хляба. В моята работа трябваше да поддържам една къстъм Linux дистрибуция за embedded devices. Освен това трябваше да модифицирам разни драйвери, да пиша къстъм драйвери за хардуера, който си разработвахме в фирмата. Нещо, което през ум ми беше минавало. Отново научих, че средата е важна. Този път попаднах в супер лоша среда, където на никой във фирмата не му пукаше за нищо. Хората си отиваха в 9 на работа, тръгваха си в 5 и просто отбиваха номера по цял ден. Един единствен човек беше готин и ми отделяше някакво внимание. Само от него научих нещо в тая фирма. И от дистанцията на времето, ако сега се окаже някаква такава фирма, бих си бил шута след една седмица. Тогава обаче не бях много интелигентен и продължих да уча. Научих, че FTP не става за вържен контрол. В тая връзка научих, че правилните инструментите правят по-продуктивни. Нещо, което Дейв Томас и Енди Хънт се опитваха години наред да ни научат. Ама кой да ги слуша? Книгата беше излязла 99-та година, аз бях в тая фирма 2005-та и те не бяха чували за CVS. Продължение на тая мисъл за прагматичните продуктивни инструменти преминах от Vim към Emax, тъй като бях чул, че the one true editor that is going to bring balance to the source и нещо, което повече ме интересуваше, има по-добра поддръжка за писане на C, нещо, с което се занимавах основно тогава, тъй като трябваше да поддържам Linux дистрибуция и да пиша драйвери за Linux kernel-а. Смених фокуса си от FreeBSD към Linux, нещо за което не съжалявам. И до ден днешен GNU Linux е моята любима операционна система. Аз и отдавам голямо значение за всичко, което ми се случи в кариерата. Толкова много се заребих по програмирането, покрай философията и хората в нейното комюнити. И продължавам да вярвам, че това е най-добрата операционна система за програмисти, въпреки че продадох душата си на дявола, когато ме направиха шеф. Не ставайте шефове, останете готини. В тая фирма научих, че винаги ти е необходима някаква стратегия за развитие, ако искаш да се учиш. И стратегия звучи фенси. Това, което имах всъщност на ум, беше просто да имаш някакъв списък с неща, които ти искаш да направиш. Ще науча хик, ще науча Y, ще напиша няколко тестови програмки, за да тествам тая и тая идея. Моята стратегия беше малко хаотична. Развивай се в много посоки. Виж какво те кефи най-много и прави повече от него. В тази връзка, по това време почнах да уча в многото си свободно време, тъй като в фирмата като цяло почти нямах работа. Perl, Python, релационни бази данни, дизайн patterns, с какво ще се бях занимавал тогава доста. Много се бях заребил по системната администрация по това време. И тогава пък си дадох сметка за нещо друго. Ако нямаш някаква конкретна цел, е много лесно да загубиш фокуса си. Ако загубиш фокуса си, ти си безкрайно неефективен. Аз се занимавах с 10-15 неща едновременно, навсякъде имах някаква обща идея, но никъде не бях добър. И никъде и нямах голям интерес да задълбая, просто защото не виждах какъв е смисъл да задълбая в нещо конкретно. В крайна сметка
си дадох сметка. Трябва. Учителката ми по български ще е крайно разочарована от начина, по който се изразявам днес. Дадох си сметка, че тая фирма е вредна за мен. Излезе ми възможност да работя в една друга фирма, където един мой приятел ми каза, че, цитирам, пие се много, работи се малко и пичовете са пичове, а мацките мацки. Изглеждаше ми като нещо, което искам да направя. Кандидатствах там за C++ програмист на обява, която текста беше 5 години опит с C++ задължително, 3 години опит с Oracle. Нямах и двете, наехаме. И отново научих, че средата е важна. Може би заради тяхната хайринг стратегия, нивото на екипа беше доста лошо. И като казвам доста, имам предвид доста. Хората бяха слабо подготвени технически, слабо мотивирани, случваха се всякакви супер безумни неща там. Примерно правим разбор кой какво е правил изминалата седмица и някой казва, че една седмица е оправил правописни грешки в кода. Това не е шега. Но малкото адекватни хора в тази компания бяха всичките IMAX потребители. И това е единственото нещо, което остана като по-важно за мен от там. IMAX е велик. Те използваха IMAX както не съм сънувал, пишеха къстъм плагини, говориха ми за езици като Scheme, Common Lisp и за книги като The Little Schemer, които ще ли да ме направят брилянтен програмист. Интересно е, че никога не си говорихме за C++ и как да си оправим бакиите в кода там, но другите разговори не бяха лоши. В тази компания научих, че е много важно да можеш да работиш сам по задачите, които сте възложени. В приличните фирми, се като ударих на камък, отивах при някой, питам го, Иван е пешка, къде да търся това, какво да правя там, и някой ми помагаше. Тук обаче главният софтуерен архитект не беше много блага душа, един ден ми каза, Бождаре, писта ми да ме занимаваш с глупости, научи се да дебъгваш, научи се да ползваш Syscope, научи се да ползваш GDB и разни такива неща. Стани човек. И това беше... Когато ми го каза тогава, малко се бях засегнал, но от дистанцията на времето той беше супер прав. Очевидно е, че трябва да можеш да дебъгваш ефективно, не искаш да си блокиран постоянно от някой, който трябва да върши половината ти работа за тебе. Очевидно е, че може, трябва да търсиш в кода нещата ти, които ти трябват. Прости неща, близки до ума, но ако някой не те побутне там, има фирми, където хора обичат да са фокуса на всичко, да са ботълнека, да се върти девелопмента около това. Добра идея е да си импауърнеш екипа. Научих и други не толкова важни неща, като че ако работиш по Codebase 500 000 реда C++ код, той се компилира относително бавно, особено след Make Clean. Колко кафета и цигари бяха изпушени на тераста на тая фирма и си говорихме, нали? Чакам клина да мине. А там научих и, че това за каквото са те наели в една фирма не значи нищо и човек трябва да е готов да свърши нещата, които са важни за компанията, дори да не съм особено при сърце. Примерно по едно време ме накараха да пиша 6 месеца на PHP. Първоначално бях отвратен от идеята, тъй като бях чул всички ужасни истории за PHP и по това време всички ужасни истории за PHP бяха даже истина. Но за първи път се сблъсках с уеб програмиране от по-високо ниво, тази част, която стига до потребителите. И честно казано, в края на деня ми беше интересно. Разбирах и, че няма работа за нашия екип, има по-важни задачи за фирмата. В края на деня понякога правиш нещата, които искаш, но в една компания трябва да правиш нещата, които трябва. Пари не ти плащат, защото нещо би го правил без пари. Нали така? Тогава научих и, че постоянното ни говорене на операционната система е загуба на време. Научих, че да използвам Gentoo беше грешка. Минах към Arch Linux, впоследствие към Fedora, впоследствие към OS X. Виждате тенденцията да кодя повече и да тунинговам по-малко. Научих, че в голямата фирма нещата се случват супер бавно. Има много подводни течения, бюрокрация, power struggle и така нататък. Не можехме 2 години да решим дали мигрираме от CVS към Subversion и как точно ще го правим. Научих, че пренаписванията на проекти са опасни и обикновено не свършват. Нещо, което хората ти го казват, но ти не вярваш. Научих, че ефективното планиране е важно. Нещо, за което няма време да влезе в големи детайли. Само ще ви кажа, че
Работата ни беше толкова зле организирана, че имах достатъчно свободно време да си напиша дипломната работа в работно време. И научих, че екипите, в които има само тесни специалисти, са много лоши екипи, тъй като постоянно твой екип седи и прехвърля топката между разни други екипи. Ти си в бекенд екипа, чакаш фронтенд екипа, DBA екипа, интегрешен екипа, този екип, он екип. В момента, ако видите фирма, в която има такива изолирани специалисти, моментално трябва да си тръгнете. Cross-functional teams are the way to go. Но тогава не го знаех, млад, глупав, затова споделям този опит. Там, въпреки максимата, че програмирането е мислене, а не писане, разбрах, че не е лошо и да можете да пишете като хората. Заребих се много по touch typing, заребих се много по механични клавиатури и сега ще ви кажа кои са двете най-добри клавиатури в света. Отнеми 10 години да стигна до този извод, но това са Cool ES87 и Leopold Leo FC660C. Защо е толкова важно да можеш да пишеш? Бълваш повече код по-бързо, но това не е важно, тъй като редовете код определено са мерило за качество. Пишеш много бързо гневни имейли, пишеш много cold review-та, ставаш екстра вървежен в дейтинг чатовете. Има полза да можеш да пишеш бързо. Там научих, че караокето е най-висшата форма на team building и това може би беше другия важен урок, който извлякох в тая фирма. И до ден днешен продължавам да се излагам. Научих, че да ходи с колежка е много зле. Подозирам, че да ходи с колега също е зле. За мен ще да е екстра зле. И някъде тук, заради една колежка, аз напуснах и продължих кариерата си на друго място. Бях решил, че ставам Java програмист, понеже идеята да съм джавар ме кефеше. Отново, средата е важна. Започнах работа в една малка немска консултантска компания, където, вярвате или не, хората бяха адекватни и вярваха в прагматичното програмиране. Още на първия ден ми пратиха някой да перваме, работихме заедно по разни задачи, по онбординга, по installation manual и така нататък. И веднага усетих, че pair програминга е един от по-добрите начини да споделяте опит, познания и да си обменяте идеи. А в тази компания ние бяхме застъпили всички базови добри практики, имахме си прилична документация, unit тестове, integration тестове, continuous integration, code review, адекватно планиране на работата, ретроспективи, на които да анализираме как работим и да се опитаме да работим по-добре. И в момента съм сигурен, че ако една компания не покрива поне този минимум, нямате работа в тази компания. Отново, оставка следващата. В тази компания научих и, че ако инвестираш в хората, тази инвестиция ще се отплати. За първи път бях в фирма, в която имахме бюджет за образователни ресурси, книги, видеоуроци и така нататък. Пращаха ни по конференции, пращаха ни по разни други ивенти, където да се учим, пращаха ни по тренинги в другите офиси на компанията. И което беше най-готиното, имахме програма подобна на тази на Google, където човек може да работи по 20% от времето си по каквото иска, но все пак нещо свързано с продуктите на компанията. И след това си правихме вътрешни презентации в фирмата, някои от идеите влизаха в продуктите ни. Това беше супер яко, супер образователно и супер надъхващо. Там научих и, че на Java програмистите им викали джедаи, а на си програмистите сити. И се оказах с много приятели с имена като Петко джедая, Васко джедая, Джони джедая. Добри хора. А и вечер търсихме с кого да преплетем клавиатури и да направим тупаника, обаче тия сити много страхливи. В тая компания имах късмета да работя по широк спектър от задачи, всичко от десктоп приложения, през веб приложения, до мазни ентерпрайз приложения, които не пожелавам на никой да пипа, но са много eye-opening, така да се каже. И за първи път добих идея за целия спектрум програмни задачи и имах някаква идея с какво от тях ми се занимава повече. В компанията вярваха, че различните проблеми е нормално да бъдат решени с посредством различна оптимална технология. Бях нает за Java програмист, но имах добрия късмет да работя с Groovy, Scala и с Ruby професионално за първи път в кариерата си. Научих страшно много покрай алтернативните парадигми в тези езици. И научих, че за да израснеш в една компания, трябва да поемаш отговорности. Не можеш да седиш и да чакаш някой да ти даде отговорности. Ако искаш да се развиваш, ако искаш да постигнеш повече,
Ти трябва да го покажеш на твоите менеджери, на твоето ръководство. Трябва да искаш от по-опасните задачи, където има риск да се провалиш, трябва да излезеш от твоята зона на комфорт и трябва да се опиташ да правиш нещо ново, понеже ако просто правиш едни и същи неща, най-много да станеш добър в тях, но никога няма да станеш майстор. Та, научих, че консултантската работа не става, и причината за това е много проста. Консултантството фундаментално се противоречи. Като консултант ти искаш да вземаш колкото можеш повече пари от твоите клиенти, за да им решаваш проблемите, колкото се може по-дълго. Клиентите очакват ти да им решиш бързо проблемите. Сигурно има и някакви адекватни консултанти, ама аз още с тях не съм работил, като знам как чарджихме нашите горки клиенти за нещо, което сме правили 30 минути, една седмица работа. Някак си се чувствах омерзен от естеството на работата ми. Но научих супер много. Това беше работата, в която най-напреднах професионално. Това беше работата, която ме зариби по добрите практики, добрия стил и ме превърна в откачения перфекционист, програмист и други неща, които съм днес с фокус на откачен, какъвто си бях и предния ден. Покрай тази компания се зарибих да правя други неща. Подхванах скромна преподавателска дейност в Техническия университет, тъй като ми се щеше моите страдащи колеги там да видят някаква форма на адекватно образование. За нещастие те получиха мен, човек, който на първия си курс вместо слайдове имаше един док файл, който скролваше бавно и четеше от него. Та в тази връзка разбрах, че просто да презентираш не стига, трябва да имаш някакви умения да презентираш. Разбрах и, че тая приказка, че не разбираш нещо, ако не можеш да го обясниш, е вярна. Често хора идваха при мене с въпроси от рода на абе защо това е така? И единственият отговор, който можех да дам е защото е така. Интуитивно имах идея, но наистина не го разбирах. Това мотивира да задълбая много-много повече в материята, която преподавах. И в крайна сметка осъзнах, че научаваш повече, отколкото хората, на които преподаваш. Затова е супер полезно за всеки да се изявява малко като преподавател. Научих, че индивидуалният подход е много по-добър от груповия. Е хубаво да работиш с всеки от студентите си по-малко насаме. Научих, че и някои неприятни неща, като че голяма част от студентите просто не знаят защо са на курса. Идват на избираем курс и ти предават видимо преписани домашни. Неща, които доста ме разочароваха и в крайна сметка ме отказаха от такава дейност, тъй като това беше доста голяма инвестиция на време от моя страна. Научих, че партията на курсовете са супер забавни, особено партията организирани от мен, които изглеждаха като поредния сиквел на Project X. Добре, че бях по-млад тогава, ако сега направя курс, подозирам, че ми е последния. И нещо, което беше пък най-най-важно в кариерата ми до сега, някак си се захванах с Open Source Development. Нещо, което най-много ме очудва, тъй като от абсолютна нула в областта на Open Source Contribution-ите стигнах до моменти като този и този, където във върха на моята мания бях на 60-то място в някаква съмнителна класация по активност в GitHub в целия свят за моите Ruby, Lisp и Clojure проекти. Нещата отново стартираха от Emacs. Никога не бях изпитвал нуждата да направя мой проект, докато не видях разни познати да ползват в Vim Control-P или както там се казваше този плагин. Исках също нещо в Emacs, нямаше също нещо за Emacs, затова научих достатъчно Emacs Lisp да си го напиша. Мислех, че ще съм единственият употребител. Оказа се, че и други хора искали Command-P под Emacs и в крайна сметка днес, 5-6 години по-късно, това е най-популярният Project Management плагин за Emacs. Та, интересно е как от нищо се получава нещо. Но нещата се получават, защото когато се занимаваш с такива неща, ти се занимаваш с проектите, които наистина обичаш и тогава мотивацията е съвсем друга. Както казах преди, работата ти колкото и да е яка, я правиш обикновено за пари. Нещата, които ги правиш, просто е така, ги правиш от любов. И мотивацията да правиш нещо от любов е просто несравнима с нищо. Научих и, че разпределените екипи работят. Бях много впечатлен как хора по целия свят, които си комуникират само с коментари по pull реквести и имейли, разработват огромни проекти, които имат милиони потребители и са супер полезни.
в open source community-то винаги има някой по-умен от теб, от който да се учиш, нещо, което е голям проблем в фирмите, поне в София тия дни, където пазара се разводни, във всяка фирма на 10 джуниор програмисти има по един по-опитен. Нещата са сложни, но в open source community-то има толкова потенциални ментори, че е просто невероятно. Там научих и, че четенето на добър код е един от най-добрите начини да се учиш. Отново проблем на родните фирми. Код за четене има много, ама колко е добър е много спорно. И разбира се, чувството някой да ползва твоите проекти е наистина невероятно, да получиш едно благодарствено писмо или човек да ти даде чанта с бира на конференция. Какво по-хубаво от това? Сега ще ви кажа какво е по-хубаво от това. Да комитваш в мастер бранча на Emax е по-яко и от да правиш секс. Това ви го гарантирам. Та, към края на презентацията сме, остават само 10 минути, та ще трябва малко да се ускоря. След това кариерата ми се развива в малко по-различна сфера. Постепенно почнах да вземам по-менеджерски, аз не обичам думата менеджер, по-лидършип роли. Бях technical lead в две компании. Там научих много неща за програмирането, но по-важните уроци бяха, че отново средата е важна, но ти си голям фактор в изграждането на средата и имаш шанса да не повтаряш грешките, които си видял в кариерата си досега и да създадеш наистина невероятен тим, като приложиш какво си научил досега. Научих, че средата в една стартъп компания е уникална и е несравнима с нито една аутсорсинг компания или нещо такова. Продуктовата компания винаги е много по-добра от HLMSoft компаниите, понеже продуктовата компания има интерес да разработва продукти с високо качество, които са изпипани, които няма да изложат нейния бранд и така нататък. В продуктовите компании, поне в добрите, нещата се случват супер. В HLMSoft компаниите, дори и добрите, нещата се случват докато някой плаща, което, както в консултантството, е фундаментално сбъркано за мен. Научих и, че ако си в позиция с власт, най-важното е да не си гъс, може да си той е пич или пичка тук, а може и да си този. И винаги съм предпочитал идеята за lead by example. Управление с executive decisions, това не е моя стил. През 2003 година и 2013 година достигнах до заветната цел на всеки програмист. Трите букви, които казват, че си на върха на твоята кариера. Chief Technological Officer. 2015 година стигнах до другото нещо, което е заветна точка в кариерата ти, VP of Engineering в компания с капитализация над 1 милиард долара. Научих много неща в тези фирми, но няма време да ви ги разкажа. Нещо, което е най-важно, е, че когато достигнеш такова ниво на отговорност, се занимаваш с всичко, като декорацията на офиса, фирмени партита, екскурзии, даваш професионални и лични съвети на твоите подчинени, но не се занимаваш с програмиране. И това е малко тъжно, защото в момента може би съм доста добър програмист, но определено остава какво да науча. И аз не съм се отказал. И така, за финал. Финалните 5 минути ударен спринт. Програмирам, а да, има равносметка, има смисъл от всичко това, което ви казах. Програмирам от около 18 години, последните 20-тина, кажи речи професионално. Имаше 5 години в кариерата ми, времето от началото на консултантската работа до 5 години след това, където наистина регистрирах огромни темпове на развитие, всичко, което пипна. Тогава всяка година, нова година, си пиях ракията и така замислено се гледах в огледалото, казвайки си, бат Божо, колко зле беше миналата година, а колко напредна тази. И се депресирах, че другата година отново борих същия разговор с себе си. Но тази крива е много вярна. И предполагам, че началото може да бъде ускорено, ако имате добрия късмет да попаднете в невероятна среда от ден едно. Но повечето хора нямаме този късмет. Това, което знам за себе си, е, че аз продължавам да уча нови неща всеки ден. Знам, че технологиите не са спрели да се развиват, те се развиват стремглаво и че ако не се развиваш в крак с тях, ти ще седиш просто на пейката и ще гледаш как други хора играят играта. А аз искам да съм на терена и по възможност да съм
я крило, я централен нападател, защото в нашето село ритаме най-нависоко и най-надалече. И в заключение искам да споделя с вас моята рецепта за успеха в областта на програмирането. Тази рецепта е вярна със сигурност, тъй като преди моята презентация самата Яна прегледа текста и ми каза, че изглежда смислен. Та, 500 мл. Хъс, 800 грама добра среда, 5 кг. Практика, 20 разнообразни и разнородни проекта, 3 супени лъжици забавления, печете на бавен огън 10 години, сервирате с добър шотландски скоч. Няма начин да сбъркате с това. А това е всичко от мен. За мен беше чест. В заключение... Мисля, че имам време за един единствен въпрос, най-бързия печели. Само преди въпрос искам да кажа нещо друго. Тази лекция всъщност е съкратената версия на нещо, което беше 2 часа, 2 часа и нещо. Рязах до момент, в който може би загуби смисъла си. Та, ако искате да видите дългата смислена версия на историята, потърсете лекцията със същото име от HackConf в YouTube. И въпрос. Да. Здравей. Понеже знам, че не си готин човек, а гаден шеф. искам да попитам, каква е твоята работеща стратегия за това да обучаваш нови хора? Смяташ ли, че от една страна, ако има някой човек, който не е прекъснато да питат, или различни хора, това е ресурсоемко. От друга страна, ако ги оставиш сами да се подготвят, т.е. хвърлиш им нещо да четат сами, смятам, или не знам ти дали има също впечатление, че това води до риска, създава култура, в която да питаш не е окей. Mm-hmm. И просто питам, това е твоята работа стратегия и смяташ ли, че има такъв риск, ако изцяло разчиташ хората да се самоподготвят? Така, със сигурност правилният подход е комбинация от двете. Трябва да имаш ментори, трябва да имаш хора, към които знаеш, че можеш да се обърнеш, които да ти помагат. И ако си в компания с правилната среда, това ще е ситуацията. Но не можеш и само да разчиташ на менторите, трябва да имаш и някаква самоинициатива, трябва да учиш някакви неща сама, иначе просто няма да е достатъчно. Обикновено отговорите на всички тия въпроси са по средата, крайностите са вредни. Въпросът идва нов човек, ти отделяш ли примерно един ден или някой отнема ли два дни, една седмица, за да го вкара или директно хвърляте някаква информация да започне да чете, примерно, впечатление, кое работи? Ами, в моята компания конкретно процесът е доста сложен. Ние имаме цял месец bootcamp, където новите инженери работят с най-добрите инженери в фирмата. Те ги обучават на начина, по който мислим, културата ни, технологиите ни, продуктите ни. Ние залагаме супер много на подход, където директно от ментора научаваш нещата. Не искаме просто да седят и да четат 3-дми файлове. Но нали, това е алокация на ресурси, които не всяка фирма може да си позволи. Та в някои фирми комбинация от ще работим известно време с някой от по-опитните и ще работим някакво време сам, вероятно е по-удачна. Но аз, когато е възможно, предпочитам хората просто да перват с опитни хора постоянно. Благодаря. За нищо. Имам време за една минута още въпрос. Давай. Здравей, благодаря ти за презентацията. Доколкото хванах, акцента е, че средата е много важна. Това е. В предна лекция на преден Open Fest беше споменал, че също така програмистите не трябва да забравят, че решават проблеми. И ако не решават проблеми, то трябва да се измислят или изобщо трябва да правят това, дето го правят. И в тази връзка исках да го питам ти как степенуваш тия две неща, средата и значимостта на проблемите, които решаваш от гледна точка на кариерно развитие? За мен по принцип на тази фаза от кариерата ми, в която съм, е по-важно проблемите, които решавам да са интересни и значими, или за да работя по нещо като да намеря лекарство за някоя болест, ще преживея да работя в ужасна среда. Но ако си някой в началото на кариерата си, определено смятам, че фокуса трябва да е да попаднеш в добра среда, която ще те мотивира да се развиваш. За нищо. И предполагам, че това е вече всичко. Точно така. Да благодарим още веднъж на Божидар.